5 ниши за стартиране на бизнес, които ще бъдат търсени през следващите години. Как бързо и точно да определите кой бизнес си заслужава да откриете, за да осигурите стабилни продажби и да минимизирате рисковете. Преди старта на всеки бизнес е важно да се разбере доколко той ще бъде търсен. Около 70% от бизнесите се затварят през първата година именно поради тази причина. Грешки в избора на ниша и липсата на предварителен анализ на търсенето. Използвайки прости и достъпни инструменти, можете да направите анализ на желаната от вас ниша и да избегнете подобни проблеми. Ако в една компания няма модел, който може да се повтори 10 пъти в други компании, това не е бизнес. Това е просто късмет. Прости инструменти, които можете да използвате, са Google Trends, Google Keyword Planner и други инструменти, които са за подбор и анализ на ключови думи за SEO. А сега да преминем към 5 най-търсени ниши през 2025 година. На първо място е онлайн обучението. Ръст на търсенето за последната година е 35%. Курсовете по финансова грамотност и онлайн училищата за чужди езици са нараснали с 70%. Върховият интерес, който расте всяка година, показва, че нишата обучение онлайн се развива. Очаква се тя да се удвои, като надхвърли 200 милиарда евро до 2033 година. Това е така, защото хората са готови да плащат за умения, които ще им осигурят по-висок доход и личностно развитие. На второ място са маркетплейс платформите. Ръст на търсенето на този продукт през последната година е 55%. Това корелира с нарасналите с 75% продажби на стоките чрез маркетплейси. Тези платформи са търсени, защото предлагат удобство при пазаруване, широк асортимент и нарастващо доверие от страна на потребителите. Третото място се заема от услугите за доставка на готова храна и хранителни продукти. Ръст на търсенето за последната година 53%. Пазарът на хранителни доставки в Европа през 2024 година се оценява на 340 милиарда евро, като възможностите за бизнеси с готова храна и доставка на хранителни стоки растат бързо. Търсенето се увеличава, защото готовата храна и доставката на хранителни продукти спестяват време, а и като цяло има нарастващ тренд към доставки по домовете. Здраве и красота. Ръст на търсенето за последната година 42%. Продажбите на козметика и хранителни добавки са се увеличили с 55% в онлайн магазините. Това се дължи на нарастваща осведоменост и грижата за собственото здраве и отделно заради удобството на доставката до дома или града, което елиминира ходенето до магазина. На пето място са бизнесите с екологични продукти. Ръст на търсенето за последната година 40%. Например, продажбите на екоопаковки или продукти за многократна употреба са се увеличили с 40% за половин година. Защо е така? Повишена екологична осъзнатост на населението. Ето и чеклист, с който можете да проверите търсенето на желаната от вас ниша. Тоест, проверено ли е търсенето чрез Google Trends и Google Keywords Planner? Това е едно от нещата, които трябва да разберете. Анализирани ли са конкурентите и техните позиции на пазара? Разбирате ли причините за ръста на търсенето в избраната ниша? Подготвили ли сте стратегия за промотиране, съобразена с актуалните тенденции? Оценени ли са перспективите и възможностите за мащабиране? Ето и бонус въпроси за още по-задълбочен анализ. Ясно ли е определена целевата аудитория и нейните нужди? Изчислена ли е прогнозната цена за достигане до един клиент? Идентифицирани ли са възможностите за повторни продажби и лоялност на клиентите? Ако не знаете как да направите анализ сами, а искате да разберете кой бизнес модел можете да развиете успешно според вашите
специфични параметри, като локация, бюджет, ресурси, знания и възможности и коя е точната ниша за вас. Възползвайте се само сега. Четете безплатно ръководството. 10 неща, които никога няма да видите в мултимилионните компании. Практически уроци и прозрения от големия бизнес на Северна Америка, които можете да приложите веднага.